082 Русеград. XPRSN Sound Vandalism. IHP in this bitch. Yeah. Big up за DJ Hem. Рапър Так. 10-ти епизод. Сега ко правим, а? Yeah. Чек. От първата глътка въздух до последната ми стъпка. Днес последствията от цял живот батак не взеха превес. Имам цел, слез мен надолу пъкъла, от който съм поел. Да видиш, що в кръста си мъкна сам. Що станах такъв си знам. Пръски кръв по пътя ми, труд под възходи и падения. Всичко кътам си на друг бог, се молих, живея в друга реалност. Хип-хопа стори така, че да се откроя с уникалност. Откровен до бруталност, от сивчив до нахалност. 28 лета оборих, нямам думи на халост. Нямам време за гняв, нямам нерви за жалост. Имам себе си, музиката и това ми е като цяло. Стоя и наблюдавам кой как играе. И де факто това е критерият, кой го трая. Врелият и кипелият знае как да греди, а неумелият и невежият го чакат само греди. Елай с мен полети над квартали сгушени, сабата ми виси на тях, щото улицата ме учи. И щом бри и кипи, всичко нормално си върви. Така растем във падани, респекта е наградата ми. Сам запалих кладата си, ям огън и жупел. Успихвам се, що знам, че в огън някой там е пробудил. От вчера градим, утре днес вечерата залък сухи, но си лягаме щастливи, щом друг за нас чуе. Рапър Так 10. А за следващия Рапър Так абонирам моят човек до стрес 082 Keep it hip hop. Нали? Peace and